Здравейте! Често ни се случи, когато ние работим с нашия детектор, да хванем сигнал, обаче да не знаем точното му местоположение. Точно за това се използва опцията Pinpointer, която я е, има и по 800. Как работи това? Натискането ето на този бутон веднъж се включва режима Pinpointer. Ще отбележа, че когато сте в режим Pinpoint, цялата дискриминация, която вие сте отбелязали преди, т.е. Колкото и сегмента да сте отбелязали тук, че не искат да ги хваща, черни метали или някои от цветните, те се включат отново. Тоест, когато ние сме в режим pinpoint, дискриминацията е изключена. Как работи това? Натискаме ето този бутон. Имаме отново сребърната монета. Минаваме. Видяхте, че когато монетата се намира в центъра на сондата, цялата скала за сегментите се запълва и звукът е максимално висок. По този начин ние знаем, че пренецът се намира точно под центъра на сондата.